Здравейте! Ще докажем следната основна задача в геометрията на окръжност. Задачата твърди, че диаметърът разполовява дъгата на хорда тогава и само тогава, когато е перпендикулярен на хордата. Може да сложите видеото на паузата и да помислите всъщност какво означава това и как бихме могли да докажем такова нещо. Особено обърнете внимание на твърдението тогава и само тогава. Какво означава това? Приемаме, че сте помислили и нека да запишем математически накратко какво ни е дадено и какво всъщност искаме да направим. Значи, дадено ни е, че имаме окръжност К с център О и радиус R. Също ни е дадено, че МН е диаметър. АБ е хорда. Това, което искаме да докажем е, че твърдението, че дъгите АН и БН са равни, е еквивалентно на твърдението, че МН е перпендикулярно на хордата АБ. Ако трябва пак тук малко сложете на пауза и помислете какво означава това. Този знак за еквивалентност всъщност означава същото като тогава и само тогава. Когато кажем, че две твърдения са тогава и само тогава, означава, че двете са еквивалентни. Първото твърдение е, че диаметъра разполовява дъгата, а второто твърдение е, че диаметъра е перпендикулярен на хордата. Така, сега, казвали сме и преди, може някой да са забравили, когато се доказва такава еквивалентност, всъщност трябва да докажем две части. Първото нещо е да докажем, че да приемем, че първото твърдение е вярно, доказваме второто и след това пък доказваме обратното, че ако второто е вярно, тогава следва първото. Така, залавяме се за работа, искаме да докажем, че ако двете дъги са равни, тогава следва, че диаметър е перпендикулярен на хордата АБ. Ето, този знак е знак за следствие. Той не е същия като знака за еквивалентност. Така, добре. Ако АН и БН са равни, какво ъозначава това? Означава, че съответните им централни ъгли са равни. Нека да го запишем това нещо. Ъгъл АОН е равен на ъгъл БОН. Ще запишем, че са съответни централни ъгли, но за по-кратко ще напишем, че са съответни на дъгите АН и БН. Сега ще разгледаме триъгълника АБО. В този триъгълник ОП, тази буквичка тук е П, ОП е ъглополовяща.
Но също така триъгълника е равнобедрен, защото АО е равен на ОБ, което е равно на радиуса. Това е много важно винаги да помним, че радиуса навсякъде в триъгълника е един и същ. В радиуса в окръжността е един и същ. Имаме ОП ъглополовяща в равнобедрен триъгълник. Тук ще пишем, че триъгълника АБО е равнобедрен. И щом ОП е ъглополовяща в равнобедрен триъгълник, следва, че ОП също е и височина. Височината и ъглополовящата и всъщност и медианата съвпадат в равнобедрения триъгълник. От което това, че ОП е височина, означава, че ъгъла ОПА ще напиша е равен на 90 градуса. Ето, този ъгъл е 90 градуса, което доказва нашето твърдение. Отново да припомним, започнахме от това, че дъгите са равни, показахме, че отсечката М е перпендикулярна на АБ. Ъгъла при П е прав. Добре, втората част сега трябва да докажем обратното твърдение. Приемаме, че диаметъра и хордата са перпендикулярни. И искаме да докажем, че дъгите са равни. Така, това е което искаме да докажем. Какво правим? Малко разсъждаваме по обратен начин. В този вид твърдение не винаги е лесно в обратното твърдение да разсъждаваш по обратен начин, но в случая е сравнително лесно. Пак започваме от триъгълника. Разглеждаме триъгълника АБО. Отново знаем за него, че е равнобедрен. За ОП знаем, че е височина. Височина в равнобедрен триъгълник. Защо е височина? Защото МН е перпендикулярно на АБ. Но щом ОП е височина в равнобедрен триъгълник, следва също така, че ОП е ъглополовяща. Ъглополовящата и височината в равнобедрения триъгълник съвпадат. От тук следва, че ъглите А, ОН и Б, ОН са равни. Те са централни ъгли в окръжността и от тук следва, че дъгите А, Н и БН са равни, защото са съответни на ъглите А, ОН и БОН. Така, значи отново започнахме с това, че МН е перпендикулярна на АБ, радиус е перпендикулярен на хордата. Показахме, че дъгите, съответните дъги са равни. Диаметъра разполовява дъгата на хордата тогава и само тогава, когато е перпендикулярен. Между другото, мисля, че е очевидно и че същия този диаметър, който е перпендикулярен, разполовява не само дъгата, той разполовява и самата хорда. Понякога и това се използва в задачки,
а именно, че диаметъра, който е перпендикулярен на хордата, всъщност я разполовява на равни части. Така, това е за сега.